Изгревът на училище Изгрев. Документален филм. Училище Изгрев отваря един много красив и отговорен път. Да водим децата към доброто. Музиката и паневритмията събуждат възвишеното у детето и с това го правят по-възприемчиво към висшите трептения на любовта. Добре дошли в училище Изгрев, дом на слънчевото детство. Независимо от метеорологичните условия, този 15 септември беше още по-слънчев от досегашните, защото в София отвори врати първото училище, което ще работи по принципите на слънчевата педагогика. Мисията на училище Изгрев е в създаване на нови възможности за обучение и възпитание, основани върху хармонията и свободното общуване между учители и ученици, между хората и природата. Истинският метод на възпитанието започва с любовта. Тя е най-важното образователно условие. Искате ли да възпитате детето? Трябва да го обичате. Нищо повече. Като се постави любовта като връзка между учителя и детето, не се страхувайте за резултатите. Учители и ученици, родители и гости. Изгрява вече ден тържествен, със светлина голяма и носи радост за душата. Изгрява вече ден тържествен, очаквания ден от поколения наред учители, родители и ученици. Да запазим тишина и да застанем мирно за националния химн и за издигане знамето на Република България. Сега, именно в тая епоха, българският народ има условия да стане културен, да пречисти своите сили и да се укрепи вътрешно. Той не се нуждае от пари, защото земята му е богата. Той не се нуждае от чужди умове, защото умът е в него. Той не се нуждае от чужди сърца, да го топлят, защото животът е в него. Той не се нуждае от съветите на другите работи, защото по естество е работлив. Всеки изгрев е подтик към добро, към разумност
стане. Изгрява слънцето, пражда светлина, носи радост за живота тя. Което човек научи само с ума си, може да го забрави. Но ако е взело участие сърцето, любовта няма да го забрави. Всички неща, които обичаме, помним, защото ги възприемаме с интерес. Музиката трябва да се счита като първостепенен образователен фактор за облагородяване на човешкия характер. Всички сили на душата трябва да минат през музиката, за да се хармонизират и уравновесят. Музиката трябва да се прилага като метод за проектиране на мислите, чувствата и желанията от низшия свят към висшия, за да се подхранят зародишите на новите чувства и способности, които дремят в човешката душа. Щом грее, ставай и учи. То ни вдъхновява, дава ни мечти. Новото училище изгрява още преди век словото на учителя Петър Дънов. Науката и възпитанието е първата стъпка по пътя на построяването на истинското училище. Това, от което постоянно растем и се учим. Оставените от него напътствия за възпитание стават основа за творчески търсения на поколение учители. Роди се слънчевата педагогика, която събра принципи, методи и упражнения в цялостна система. Роди се и детска школа Бялото кукиче, в която слънчевата педагогика намери свой дом и заживява в очите и сърцата и на малките кукичета, и на техните учители. Днешното откриване на училище Изгрев е резултат от вдъхновението и работата на стотици хора, с много от тях съвсем непознати и неизвестни, но отдадени на идеята за ново образование и възпитание. Сега заедно поставяме началото на сбъдването на една мечта. Само началото, защото истинската работа всъщност е първа предстои. Вярваме, че ще вървим заедно по този път и ще изградим нашето училище като един истински дом на слънчевото детство. Да работим, да сеем семенцата.
Надявам се, че тишината е достатъчна, за да мога да си кажа думите без микрофон. От вълнението се надявам и също да не забравя нещо, това съм си го написал. Скъпи ученици, учители, родители и гости. Първият учебен ден на нашето общо ново училище прилича на първата стъпка на дете, което току-що прохожда. И като такава, като първа стъпка в този прощапулник, може би е малко неуверена, но зад него стоят любовта на бащата и майката. И тази първа стъпка неусетно го води до прага на училището, до прага на един нов свят. Аз имам брат. Нашата първа стъпка, тук има хора, които помнят, беше белязана от един обилен дъжд и след него имаше дъга. И ние решихме да материализираме това за тази арка, под която децата ще минат, за да реализират всичко това, което ги очаква в бъдеще. Вярваме, че днес, на днешния ден, особено тържествено за нас, всички ще бъдем като добрите орисници и това, което пожелаем, ще донесе бъдещите резултати, успехи и постижения на училището и на идеята, и на децата, и на родителите, и на учителите, на всички. Благодарим за подкрепата и силата, която ни даваше живия промисъл, който работи в живота. Благодарим за трудностите, както се каза в една реклама, които имахме по пътя и които най-вероятно още ни очакват. Сред нас и с нас са хората, които ни оказаха своята голяма подкрепа. Финансово, като време, като идеи, като труд. С всичко това тук са кръстниците на слънчевата педагогика и на училището, на които ние много благодарим и на които ние ще продължим да разчитаме. Тук е помощта на много хора от цяла България. Физически, отделно, хора, групи, на много хора от други държави, включително и на много страни по света, не само от Европа. Днешният ден е толкова многолик и толкова различен, че можем да го сравним с много неща, освен с прохождането на дете. Бихме го сравнили с превръщането на гъсеницата в пеперуда, защото както тя се затваря в своя пашкул и преобразява цялото си тяло и излиза в красота, готова за нов живот, така и в това училище, тук и в този двор, тази къща беше събудена за това, тя се пресъздаде, няма сантиметър, който не е бил преработен или нещо да не се пипне по него, за да стане готов за възможностите и методите на това, което очаква децата, новите методи, които са събирани зрънце по зрънце от слънчевата педагогика, от необятното ново учение, което е оставено за хората. Всяка една сила, знаем от физиката, има нужда от приложна точка за да се прояви. Това училище е приложната точка за методите на слънчевата педагогика. И като такава точка, то ще даде своите резултати. Ще видим кога и как. Вярваме и знаем, че разполагаме с търпението и вдъхновението на учителите, които ще работят тук. Вярваме, че разполагаме с устрема и чистотата на децата. Вярваме, че имаме подкрепата на родителите и на всички приятели на училището. Ние искаме да приложим думата мога. Ние можем, вие можете и те могат. Искам официално да обявя и да пожелая една успешна във всяко отношение честита учебна 2015-2016 година. Честито на всички! Аз искам да благодаря най-напред на тези деца, защото се народиха много по едно време и трябваше да направим детска школа. Тя се оказа толкова продуктивна, че роди училище. Искам да благодаря на Слав и Светла специално за това, че ние докато мечтаем, те направиха това училище. И както детската школа с име Бялото кукиче, което е символ на и предвестник на пролетта, а така пожелавам на това училище да бъде предвестник на една нова отворена врата на новата епоха. И понеже тук повечето от вас ме познават колко съм скромна, тази нова епоха в образованието искам да стигне. Слав, къде си? Специално искам да ви пожелая това нещо, което днес се ражда, стъпка по стъпка да завладее ето това цялото пространство. Защото всички ще са
се радвам. Беше много вълнуван и ме беше страх да не се разплача, обаче както виждате се държа така. Да, геройски. Написахме една картичка с Андрей, която разбира се е Слънце, която ще ви прочита. Нещо като поздрав, така. Честит празник! Честит първи ден! Честит първи учебен ден! Честит първи слънчев лъч в следващите учебни години! Честито изгряване на изгрева! Честито на всички, които ще са в светлината му! Радвам се, че познавам тези хора и този екип на бялото екип, които се успяха да създадат нещо, което е толкова велико за нас, защото ние сме в основата си образование, след това и винаги грижиме най-вече за образованието на нашите деца. Това е духовната приемственост на нещо, което се случва в нашия народ и което ни позволява да се осъзнаеме като единна част от битието. Това, което искам да ви благодаря, че сте хора, които сбъдвате мечти. Това е целият екип, който работеше през тези години, успя наистина да материализира една идея, която толкова години е лелеяна от поколение, бих казал. И това, което днес се случва, наистина представлява една малка стъпка, която ще има големите резултати, както беше казал един човек, който стъпи на Луната, ние не стъпваме на нашата Луна. Сега искам да ви пожелая, първо сега ще донесем няколко подаръци, но да пожелаваме това, което според мен е много важно за нас. Това е, че от тук нататък вече ние ще имаме отворена система за образование, която ще позволи да приложим стъпките на слънчевата педагогика. Имаме ни специални подаръци, които сме приготвили. Отидахме до Охрид, за да вземем от извора мястото, където всъщност се е случила първата школа, която ни е запазила като българи. Едното е на светите брата Кирил и Методий, които поднасяме. Другото е колегата Охридски, който също прави такива неща. Заповядайте с нас цяло уважение. Тези две места, тези спектури, по които се случват на първата школа. И още един много специален подарък. Тук имаме една магическа пръчка, която видите. Тя наистина има своето магическо предназначение, защото това е показалците на учителя Петър Данов. Смятам, че това е най-доброто място, което трябва да се покажа. Добър час на Европа. Уважаеми дами и господа, драги родители, мили слънчеви деца, днес за нас е свещен ден. Не в България само, той е планетарен. Моля да ми разрешите от ваше и от мое име да изкажа нашите най-светли и топли чувства към ръководството на училище Изгрев и на екипа, с който е работил брат Слав. Неуморния, труженик, безкористния, истински учител-педагог. Сърдечно благодаря, брат, за всичко, което сте направили. И само едно мога да кажа. Днес се отварят вратите в цяла България и там ще бъдат нашите деца на нашата родина. Нека да ви спратим светлина, радост, красота. И от тук да бъде това училище духовен, възвисен инкубатор за добро и за добри дела. Сега, пожелавам на вас, ангели небесни, и на нас всички, да бъдем гладни, не за хляб, за добро. Да бъдем жадни, не за вода, за светлина. Да разнасяме навред доброто. И аз бих казала, че тези дни и този ми ще остане памет на нашето съзнание. Бъдете деца благословени. Послушайте майките, бащите, баби и дядовци, да не забравяте. И да казвате добър ден и довиждане, когато влизате някъде. Разбрахме ли се? Айде сега да го подкрепим. Добър ден, кажете. Добър ден. Ама ли така? Добър ден. Добър ден. Довиждане. Така, сега, Пловдив, поднасим едно малко внимание с много любов. Поднасим ви нини подаръци.
Господин директора, ако обича, едно малко внимание с много любов. Сложете там, където трябва. И тъй като без наука днес не може. Без наука днес не може. Тя е всичко в света. Тя дарява на земята радост, мъдрост, красота. Мили хора, погледнете таз неземна красота, къде си. И поклон пред природата служете в този миг сега. Сега, тук е нас много водеща учителка на времето, сестра Олга Блажева, да бъде в библиотеката ви. А това е на Борис Георгиев, нови албум, който да бъде в библиотеката. Бъдете благословени, на вас ви желая здраве, сила, живот и любов. Настъпи ден на изгрев нов, на мъдрост, доброта, любов и озари училището ново, благословията на Божието Слово, да се издигне, да засвети и да пребъде то навеки. По-братски да сплоти децата, да носи светлина в душата, сърцата да изпълни с мир и знание в ума без спир. Училище живот, здравей, ти всички освети. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час, ала няма по-щастливо от детето първи клас. Аз съм вашето букварче, вярно и добро другарче. Буквичките А, Б, В ще научите от мен добре. Браво, браво, браво! Менче Танка ме наричат и децата ме обичат. Радвам се от все сърце, че съм тук при вас в този тържествен час. Браво! Всяко дърво някога е било младо и крехко дръвче. Но изложено на слънчевата топлина и светлина, е станало силно и мощно дърво. С тази мисъл и надежда, децата от основно училище Изгрев ще посадят дръвче с идеята заедно с него да растат умни, силни и добри. Общението с природата води към разцъфтяване на любовта у детето. Учителят казва, човек не може да се събуди за любовта, докато природата не оживее за него. Чрез трудовия принцип, приложен в училището, детето ще влезе в интимно общение с природата. Това сливане с великия живот, който протича през нея. Това възпитание чрез красотата на извори, цветя, гори, полянки, планини и прочие води към любовта. Природата е великият учител, който събужда всичко благородно и красиво в човека. Тя облагородява характера, внася в човека хармония, чистота, невинност, създава условия, за да се изяви любовта. Любовта, приложена в образованието, е най-силният метод. Няма сила в света, която да може да се противи на любовта. И най-упоритите деца отстъпват пред нея. Искате ли да бъдете истински учители? Приложете любовта като един от новите и мощни образователни методи. Сега на всяка, всеки, че се книга.
всекидневния живот на детето в училището, в природата, в дома и прочие, трябва да бъде предмет на учение на любовта. То всеки ден да има случай да учи как тя се практикува, какви са нейните закони и методи, какво е нейното действие. Всеки ден детето да учи през живия опит, че любовта е в състояние да разреши всички мъчноти в живота, че тя е ключът, който отваря хорските сърца. Детският живот е достатъчно разнообразен, за да даде множество случаи за подобен жив опит на любовта. Слънчевата педагогика е обърната към най-хубавото в човека. Ние търсим да събудим тази слънчева същност в човека. Същината е любовта към детето, музиката и това, че хората трябва да вярват, че вътре в тях има нещо необикновено и то може да се събуди. Много, много интересно, че от отдели звънеха се звъне. Чувате ли го бе? Да. Ако не сте го чули, аз сега ще звънна да го чуем. На добър час, щастлива, благословена на новата година. На добър час! Детето не трябва да се приготвя за живота, но трябва да живее своя детски живот в пълнота, като се сложат в действие всички негови сили и заложби. Хайде, Марти! Хайде, Миличе, това ще е дърво! Сега ги раздаме, не? Хайде, Марти! Слушу на басейна. Животът е плод на любовта. Дето царува любовта, там има изобилен живот. Ето защо училището, за да бъде училище живот, трябва да бъде съградено върху любовта. Животът е радост. Той е красота, творчество, най-великото благо, извор на сила и радост. Ето защо училището, за да бъде училище живот, трябва да бъде място на радост. Винаги изобилният прилив на живот носи радост, а недоимъкът на живот – страдание. Животът и радостта идат от творчеството. Ето защо училището, за да бъде училище живот, трябва да бъде място на творчество на ученика –